без съзнание. Чувствам се несигурен, защото нямам достатъчно знание. Дух ти не си роб, а син. Отецът ти даде всяка мъдрост в Христос. Настоящо съзнание. Може би ми трябват повече земни знания, за да се справя с реалността. Словото, мислете за горното. Животът ти е скрит в Бога чрез Христос. Враждебност. Не мога да се справя без светско знание. Настояще съзнание, недостатъчно е само Словото. Дух. И двете са разрушени чрез кръста. Съкровището на мъдростта и знанието е само в Христос. Взаимно приемане плюс строителство. Аз получих опит, ти получи разбиране, друг получи откровение. Господ, вие сте построени заедно, за да изразите моята мъдрост и знание в един храм. Взаимно приемане плюс строителство. Всеки от нас получи различна част от знанието. Съберете се, за да създадем нещо велико заедно. Господ, обединявайки се, вие представяте моята мъдрост и знание на света.